Приятно ми е да кажа честит празник и да посрещна в студиото на военния телевизионен канал командира на сухопътни войски, генерал-майор Михаил Попов. Добре дошъл, господин генерал, и честит празник. Благодаря, честит празник на вас и на колегите от въоръжените сили. Какъв ден за вас е днешния 6 май? 6 май, ден на храбростта, празник на българската армия. Това е ден, в който можем да заявим пред обществото, ние сме тук и сме готови да изпълним конституционните си задължения. Да покажем, че ние сме подготвени. Да напомним на обществото, че българската армия съществува. Както често казвам, това е един от няколкото повода, при които обществото се сеща за българската армия. Освен когато завали, когато задуха, когато падна снеговете. Това е следващия повод. Добре обществото да знае за нас. Когато имаше набор на армия, обществото беше доста по-запознато с това, приблизително какво става. Сега в тези условия с професионалната служба ние сме оставаме малко встрани от обществото. И затова за нас е добре да използваме всеки повод, за да излезем от обществото и да заявим нашите намерения, нашите очаквания към обществото. За мен е радостно, че традиционно българската армия поддържа висок рейтинг, висок процент на одобрение. За нас това е удовлетворение. Вие казахте това, че наистина за армията така не се е говорила или хората я виждат само когато падне сняг, когато тя трябва да помага. Но последните месеци тече една сериозна информационна кампания на Министерството, наречена Бъди войник. Тя отново постави на дневен ред, отново показва на хората армията. Това е в контекста всъщност и на проблема с недостига на военнослужащи в армията. Какъв очаквате да е ефектът, който ще донесе тази кампания? Очаквам тази кампания да има положителен ефект. Нека да кажем, че съм умерен оптимист. В момента тече конкурс за набиране на войници за сухопътни войски. Изпитите, първите изпити са във времето между 25 и 30 май. По първоначални данни, съотношението между обявени места и подадени документи е доста високо, по-високо от това, което сме виждали предишните няколко години. Надявам се и резултатите да бъдат приятна изненада за нас. Това е нашия основен проблем. Именно за това ще използваме получения ефект от кампанията и тази година ще обявим още три конкурса. Като последен ще бъде през месец декември. Приблизително. Надяваме се да поддържаме обърната тенденция. Броя на постъпващите да е по-голям от броя на напускащите. Това, което показа края на 2018 година, всъщност тази тенденция, която беше отчетена. Да. Уверен съм, че тази кампания, която наистина всъщност се провежда за пръв път в българската армия, ще има положителен ефект. Колко, нека да говорим за това в края на 2019, но определено мога да кажа, че дори второто увеличение на заплатите в началото на тази година също ще има ефект върху броя на кандидатстващите за войници. Така че ние ще използваме всяка възможност да покажем кои сме, какво можем и да събудим интерес. Това ли между другото са стъпките, за да стане военната професия по-привлекателна? Да се подобряват условията, вие самия казахте и хората знаят, заплатите бяха увеличавани последните две години. От разговорите ми с колеги от сухопътни войски на САЩ, на Украина, на Полша, на Германия, се очертава един общ подход. Общ, защото той е логичен.
повишаване на възнаграждението, което в някои държави върви с сериозен социален пакет. В това отношение ние леко изоставаме, тъй като това е отново е свързано с пари, не пряко, но косвено пари от държавния бюджет. Но се надявам, че усилията, които полага политическото и военното ръководство на Министерството на отбраната, ще доведат до решаването на този въпрос и създаването на още по-привлекателни условия за служба в сухопътни войски. Надявам се също така тези проекти, които рефлектират директно върху личния състав на сухопътни войски, да ни представят в по-добра светлина. Да изглеждаме по-добре не само в родни условия тук, а да изглеждаме добре на фона на нашите колеги от НАТО. Да, заплатите са наистина едната страна. Другата страна обаче е техниката, с която военнослужащите боравят. В тази връзка тече един много сериозен проект за придобиване на нова бронирана машина за пехотата. Докъде стигна работата по него? Преди 2 години ние бяхме излезли напред останалите 2 проекта. Никой не е имал съревнование между 3-те вида въоръжени сили, просто това е статистиката. Бяхме излезли напред. По различни причини се забавихме. Колегите от ВВС са доста по-напред в този проект. Към момента няма да давам крайен срок, защото се доказано е, че съм лош пророк, но искането за информация, което имаме намерение да изпратим, е пред завършващ етап. Сигурно за 4-ти път казвам, че най-сложната фаза или най-сложният етап от това искане, най-сложната част от това искане, това индустриално сътрудничество. Понякога си мисля, че си поставихме доста оптимистични цели, които ще трябва да преразгледаме, но това е свързано с експертна работа. Експертна работа, за която ще търсим външна помощ, било от Министерството на економиката, било от външни специалисти, външни експерти, но нещата са предфинализирани и се надявам в най-скоро време тези искания да бъдат готови за изпращане до потенциалните участници в изпълнението на този проект. Оптимист съм, че той ще доведе до повишаване на способности, когато бъде изпълнен. Но съм сигурен, че този проект, дори да бъде изпълнен утре, хипотетично, той ще реши една малка част от недостига на способности, от проблемите в способностите на сухопътни войски. Точно заради това, заедно с този проект, успоредно с него, върват още 12 проекта, които са в различна фаза на изпълнение. Някои до съвсем скоро ще бъдат готови за финансиране. И се надяваме, ако финансирането бъде осъществено така, както е планирано сега, тези проекти да доведат както до повишаване на способностите, на декорираните способности, които ние трябва да имаме, така също и да създадат по-привлекателен образ на сухопътни войски пред обществото, което съм сигурен, че ще доведе до по-лесно и по-бързо набиране на кандидати за служба. Другото, което говорим и като говорим за образ, образът е един в нашата страна, нещо, което виждаме тук, но много от това, което се случва зад граница, остава невидимо за хората. И преди няколко дни беше изпратен поредния контингент за Афганистан. За Афганистан там нашите военнослужащи имат своята огромна роля. И основна част, разбира се, от военнослужащи, които заминават, са именно от сухопътни войски. Каква оценката, която дават партньорите от НАТО за участието на нашите военни там? Искам да се върна малко назад, преди да отговоря на въпроса ви. Ние стоим много добре като професионалисти, като изпълнители, като изпълнение на задълженията, като участници в ученията, в международни учения извън страната. По обясними причини това участие не е толкова добре отразено, освен на големи учения, както беше миналата година в Норвегия, но оценките са много добри. Оценките са много добри и това не е куртуазия, това не е самореклама, това е самата действителност. По отношение на мисиите зад граница, да, сухопътни войски осигуряват повече от 90% от личния състав. Към момента
от списъчния състав на сухопътни войски над 4600 човека са участвали в мисии в различни точки на Европа и Азия. Това участие е отчетено, за него са казани добри думи на всички нива в НАТО, когато участваме в операции на НАТО или на Европейския съюз. За нас това е безценен опит. По-скоро не като, не само като конкретни задължения, които се изпълняват, но като работа в коалиционна среда, като възможности за подобряване на уменията за работа в многонационална среда. Това помага на оперативната съвместимост определено. Ние виждаме дали и ако да, къде изоставаме в процедурите. Можем да променяме, да пренастроиме нашите процедури, да ги променяме така, че да бъдат пълно съответствие в НАТО. Нашите офицери, сержанти и войници имат добър опит в тази област и това ни помага за да бъдем пълноправни членове на НАТО. В същото време обаче и тази година ще бъде много интензивна. Лятото се планира и ще се проведе едно от големите учения, правени през последните години. Където също огромно участие и огромна така тежест ще изнесат също сухопътните войски. Така е. Всъщност 2019-та за сухопътни войски не се различава особено от 2018-та, от 2017-та, когато беше Cyber Guardian. Ние имаме една постоянна натвареност. Когато ни отпадна задължението за оказване помощ на Министерството на вътрешните работи по справяне с миграционен натиск, успяхме да освободим ресурс човешки, материален, времеви, за да върнем... Защо започнем... не е финансов? Защото всички знаем, че когато се изпращат военни на граница, това струва пари, това е командировъчни, това са пари за спане. Да, и това също, но този ресурс, финансовия ресурс по време на това проблема подпомагане на Министерството на вътрешните работи не беше най-важния. За нас най-важният, най-тежкият беше времевия и човешкия ресурс. Така че 2018-2019 година ще бъдат еднакво натварени на сухопътни войски с големите учения, с обучението на артилерията на корен, с провеждане на батальонни тактически учения, с бойни стрелби, с всички други учения на всяко ниво, от взвод до батальон. Ние ще бъдем заети до късна есен. Надявам се, приблизително към празника на сухопътни войски да сме приключили с големите учения. Ще останат учения, които са завършвани на етапа на подготовка. Тази година отбелязваме и една годишнина, 15 години България в НАТО, 70 години НАТО. Според вас какъв партньор на Алианса е България и, разбира се, българската армия? България е предвидим член на НАТО. Надежден съюзник. Да, ние изоставаме в способностите, от исканите способности, но това изоставане не е само наше. Няколко държави от НАТО наистина бяха намалили бюджетите си, което беше отчетено и затова беше поставено искането за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт като бюджет за отбрана. И това не е проблем, както казах, само при нас. Надявам се с това решение и с проекти за превъоръжаване, които са днес само в сухопътници, които са в българската армия, ние да достигнем, да приближим способностите, които се изискват от нас, за да бъдем пълноправни член на НАТО. Естествено, ние не можем да се сравняваме с големите държави, с големи бюджети, но самия факт, че след толкова дълги години на нулева работа в превъоръжаването, в поддръжка на техниката, този въпрос започва отново, дава надежда. Вие какво си пожелавате за този празник? В лично качество и като командир на сухопътни войски? Първо, пожелавам на личния състав на сухопътни войски здраве, вяра в утрешния ден. Надявам се
мъжете и жените в униформа в сухопътни войски да продължат да изпълняват задълженията си с същото желание, същия професионализъм, с който го правите до сега. Това е достатъчно. А в лично качество? Да сме живи и здрави. Много ви благодаря за този разговор. И аз ви благодаря.